Добър вечер, уважаеми зрители! Добре дошли и на вас, скъпи гости в моето студио. Щастлив съм и се радвам да я видя. За мен е удоволствие да ви представя една от най-големите звезди на балканската музика – Лепа Брена! Sobi previše je mraka, hoću da bežim, ali nisam jaka, jer tebe volim čak i kad se svetim, pa želim da ti doletim. Luda za tobom, šta se tu može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebi smeta, što bi zbog tebe i na kraj sveta. Luda za tobom, šta se tu može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebe briga, tebi je ljubav samo igra. Luda za tobom, što se to može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebi smeta, što bi zbog tebe i na kraj sveta. Luda za tobom, šta se to može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebe briga, tebi je ljubav samo igra. Дай ми го това. И вчера имаше рожден ден. Да. Превежда ми. Вчера имаше рожден ден. И отче съм имал роđen ден. Да. На патерица се казва в България, с закъснение. Честит рожден ден. Заповядай. Hvala lepo. Живи и здрави. Здравей. Hvala lepo. Аз имах оня ден. И аз съм имал предпрошлый ден. Роден ден. Stvarno? Да, значи сме една зодия. Това искам да кажа, че сме една зодия. Везни. Znači, nas dvoje imamo isto. Znači, ja Значи imam двамата едно и също празнуваме. 38, 39. 38, 39. Аз съм, да, там... Аз съм малко по-голям и така. Ne, Между другото... ja imam amneziju više, Аз odavno već. получих амнезия вече отдавна и... Аз оня ден. А я през сутрин. Питат ме на колко стана и аз изведнъж куп амнезия. Не мога да се сета. Броил съм ги до към 27, 8 и след това не мога да ги преброя. Bravo. Ja sam isto tu negde stala, znaš. И аз някъде там ги спрях. Живото много добре изглеждаш. Изглеждаме. Hvala lepo. А не се шегувам. Не шалим. Добре, това е куртуазия, но наистина изглеждаш добре. Ne, ali ja se Stvarno uopšte izgledaš. zaista se ne zezam, nego И uopšte kažem, аз изобщо ja не се volim шегувам. Аз просто muškarce u казвам, tako top че formi. To mi se обичам jako мъжете да изглеждат точно в такава топ Мушкарец. форма. Аз съм, да, мушкарец. Да. Добре.
Между другото, аз съм много щастлив, че си ми на гости, защото така е, как да кажа, утре ти е концерта, нали? Сутрин ти е концерт. Да. В зала Арена Армеец. Арена Армеец. Добре, страхотно. Ще бъде страхотно и ще живееш страхотни емоции. Doživećeš neverovatne emocije. Ono što mogu da kažem uvek kada dođem ovde... Това, което мога да кажа, че винаги, когато дойда тук, da su to nekako toliko srećni, lepi dani. Jest da to това već са едни izgleda kao толкова fraza. щастливи дни, толкова прекрасни дни. Изобщо не е това някаква фраза. Ali uvek Просто. imam jednu posebnu emociju i uvek Винаги želim da имам една kažem kada особена dođem емоция. ovde mnogo običam bugarska publika. И винаги ми се иска да кажа много обичам българската публика. Когато дойде на стадиона и с вертолет те докараха това, когато дойде демокрацията. Това си го спомняш, сигурно? Pa, u svakom slučaju sećam se svih tih predivnih dana. Спомням си за всички тези страхотни, To je прекрасни nešto моменти. neverovatno. Mislim, Това е нещо невероятно. kada se setim toga koncerta, Винаги uvek като se си setim спомня за този kompletne концерт, atmosfere, kako sam спомням se си ja за osjećala. цялата атмосфера, за това как се чувствах тогава. Čini mi se da svi ljudi žive koji se bave profesionalno Струва ми nekim се, че poslom, всички хора, които се занимават професионално с някаква дейност, žive za to da dobiju nekako priznanje koje će живеят за biti това neka statua ili да tako получат nešto. някакво признание, дали ще е някаква статуя или нещо подобно. Ja Вид sam признание. srećna osoba zato što И аз съм щастлив имам човек, ozbiljne uspomene, ozbiljne защото slike, sećanja. пазя сериозни спомени, сериозни картини, фотографии от това, което ми се е случило. I mislim da je najsrećniji čovek onaj И смятам, че най-щастлив човек е този, koji ima čega da se seća i който da има какво да си спомня pokaže nešto ovim mladim и generacijama. да покаже нещо на тези млади поколения. А сега как си? Сада, как си сада? Sad sam fenomenalno, ne Сега znam, imala съм sam феноменално. prošle godine ovako jedan vrlo loš period. Миналата година имах един много лош период. 2 puta sam lomila jednu te istu ruku. На 2 пъти си изчупих една и съща ръка. Imala sam 2 puta operacije na jednoj te istoj ruci. 2 пъти ми оперираха една и съща ръка. I kada sam je slomila drugi put, И когато втория път я счупих, onda sam odlučila da ne plačem uopšte, реших изобщо да не плача, nego da izađem kao pobednik а да изляза като победител от ситуацията. i zato sam tu. И затова съм тук. Абе да ти кажа, има някакви общи неща за това, че сме една зодия. Имamo puno zajedničkog. Аз пък zato što чупих smo крак isti zodijak. и- Ja sam lomio nogu. А защо се смеете, бе, хора? Što se ljudi smeju, ne znam. За сега обаче, šta? само веднъж съм го чупил за Samo сега. jednom sam za sada. Усещам, че мога да го прасна още веднъж, но се удържам. Mogao još jednom, ali Ja za sad se mislim da si ti srećan. Мисля, че ти си все пак щастлив човек. Защо? Sreća si zato što sam ja slomila levu nogu, Защото си щупих левия крак, pa sam slomila i levu i desnu ruku. после и лявата и А що се дясната чупим ръка. толкова с нея, нашата зодия, бе? се Какво? ломим от толика. Как го разбираш това Pa нещо? ne Zodijaka znam, mi ne zna. znam, zato što čini mi se, ja imam problem zato što Не знам, аз moj имам mozak проблем, radi brže nego защото što rade moji pokreti. мозъка ми е по-бърз, отколкото движенията, които правя. Pa sam sada, da, Различно е. sad sam odlučila, shvatila sam gde grešim. Сега реших 100 вече, година. защото И разбрах onda къде sam- греша вече 100 години. I onda sam odlučila da uskladim brzinu I реших mozga sa brzinom Да pokreta. приведа в съответствие скоростта на мозъка с скоростта на движението. Извади едно страхотно парче тая година. Продължаваш да правиш песни. Сега изпя една песен, която е хит твой, но тая година изпя едно страхотно парче. Ти албум, мисля, че извади или само песни отделно? Нови албум или само Ne, песни? nije novi album se sprema, Не, подготвям нов албум, ali sam želela ovu publiku našu da obradujem но koja искам да voli зарадвам тази наша публика, klasične, lepe, ljubavne тази, която priče. обича класическите любовни песни, Zato što je muzika toliko postala agresivna. защото музиката стана толкова агресивна, Sve se vrti oko nekakvog agresivnog seksa. всичко се върти около някакъв агресивен секс. О, не!
Не, аз никога не съм възприемал секса като агресия. Никъде не съм гледал на секса. Винаги е любов. Има ли любов? Не, аз съм певала любовно песма. Я мислим Не, аз питам по принцип има ли любов. Како да не? Разбира се, че има. Не. Я веруjem у любов. Аз вярвам Чакай, в ти любовта. вярваш в любовта, въпросът ти има хора, де вярват, че се виждат си извънземни. Така че просто... Слушайте се мен за Максима. Аз по принцип питам. От опита, който имаш, има ли любов? База изкуства, да. Първи въпрос. И втори въпрос, какво е това нещо любовта? Друго питане, ща е то любов накрая. Извинявай за тия въпроси, но лично се интересувам. Няма значение, че ни дават по телевизията. Hoćemo prvo da definišemo strast, Първо да дефинираме страстта, може би, а после любов. Не, страстта не е любов. Не, Страстта води до див, агресивен, животински секс. Води до Това е страст. Не, to hoću da kažem. Не говорим за страст, говорим за любов. Аз пея за любов и ти пееш за любов. Не пея за страст. Страстта е за примитивните хора. Ne pevam za strast, nego hoću da kažem da moramo da razlikujemo da je Трябва да strast различаваме nešto što това. traje kratko, Страстта е vrlo je нещо agresivno краткотрайно, i агресивно. ne postoji mozak i ne postoji ljubav. И там няма мозък и няма любов. Съгласен съм. Da, ali kad Slažem potrošite strast, Обаче като изразходвате страстта, to mora da bude vrlo onako ozbiljno, agresivno potrošena и strast, тя трябва да бъде изразходвана така доста агресивно, onda se ona pretvara u ljubav. тогава To тя je се превръща в любов. jedna harmonija А misli, това вече е една duše хармония между мисли, душа. и svega ostalog. При мен Всичко проблема е, друго. че като изразхода страстта и заспивам. Какво? Това ми... Но не, наистина. Кой е проблем? Добре, Не, любовта е... ние- Чакай, извинявай, много ми е важно. важно. Любовта е хармония Любов е и хармония. хармония, така ли? Harmonija, da. Хармония. Misli, Между мислите, duše, душата, seksa. секса. Добре, ти изпитвала ли си такова нещо? Не си ти усетила ли къд нещо слично? Или тия песни си само песни? Певаш, али Или то са пееш песни по-преживяно? Или си Не, доживела, не, па не. певаш от Ja това. to imam ceo moj život. През целия си живот съм го преживявал. Аз па само до... Pa kako bi ja mogla da pevam o ljubavi kada ne znam šta je ljubav? Как бих могла да пея за любовта, ако не знам какво е любовта? Да не е ли по-скоро... Да знам. Jedino kad se malo zaboravi, onda možda bi trebalo da se podsjeti. Малко като забравим за нея, трябва да си припомним какво е. И то да не е по желание. Натискаш копче и хоп, сещам се кой е. A, То се получава от някакси, от някъде си. Pa to je tu negde unutra, znaš, ko ima Тук dušu, някъде taj ko zna вътре, šta който je има to. Бе, аз душа, мисля, че е знае. някъде вътре, обаче не знам как става. И да ми се чини да е tu някъде. Добре, и основно... Slavi, opasan si, opasan. Опасен си, Слави. Това е само визуално е Samo такова. sam ja, da vam kažem, ja sam u ovoj priči jagnje, a on je vuk, ali dobro prolazim. Аз съм агнето, той е вълка, обаче. Dobro, dobro. Извинявай, но вълчата ми природа надделя изведнъж. Тия природа превагнала. Ще те скъсам, да знаеш. Ще те изям. Кой е си? Добре, много си готина ти. Наистина. Забелязал съм, понеже са ми гостували много хора, колкото един човек е по-голям, колкото по-освободен, колкото по-широко скроен и публиката толкова повече го обича. Толико се више допада. А и виж, че има хора, които излизат, пеят по една песен, две стават популярни и някакси... Ако песента е хубава, става популярна, но ако изпълнителя не е широко скроен, с харизма и после си отива. Докато има изпълнители като тебе, които продължават. Ето сега те виждам и така ти се радвам, че си още и съм сигурен, че утре в България ще се радват всички зрители. Сигурен съм да ти се... Разбира се, аз ще те изяма, те ще се радват, но това е съвсем различно. А они će samo da se raduju. A ja ne znam, mislim da u principu, s obzirom na to koliko sam prošla i videla u svom По životu, принцип, предвид на това колко съм преживяла, колко съм видяла в живота си, koliko sam radila naporno svih ovih колко godina, много упорито съм работила през всички тези години,
Moram da priznam da sam zaista i uživala. Трябва да призная, че действително съм се и наслаждавала на това, което правя. Mislim da je suština uvek raditi to što radite, da radite najbolje što možete Смятам, na че svetu. същността е именно това, да правите това, което можете по най-добрия възможен начин. Uključiti u svakom slučaju i emociju i mozak. И във всеки случай да включвате и мозъка, и емоциите в това, което правите. Ali shvatila sam jednu stvar u životu. Но едно нещо разбрах в този живот, Da su svi uspešni ljudi, че всички успешни хора, ostvareni ljudi, всички осъществени хора, svi su реализирани, jednostavni, всички са прости в общуването си. bliski, Близки, topli, топли, естествени, zato što su ostvareni u svom profesionalnom... защото са реализирани на професионален И план. най-важното кое е? И šta je najvažnije od toga? Najvažnije je da ste srećni, da pronađete svoju životnu filozofiju. Най-важното е да знаете намерите да сте своята срещни. философия в живота и да знаете, че сте щастливи. Добре, кое е любовта? Децата? Любов, деца. Как изглежда готиния мъж Како изгледа jedan за тебе? lep muškarac? Подходящия? Висок, Кой? примерно. Да ли висок? Може да е по-нисък от тебе, да ти харесва, не знам. ниži от тебе. Може да Pa има... ne, mora Може da да bude ti se visok ovako kao Не, ti. трябва да е висок като теб. Да, благодаря. Благодаря. Добре, наистина. Mora da je, ne, mora da je zgodan ovako kao ti. Трябва Да, да е сгоден съм, готин. аз съм сгоден, да. Сгоден съм. Много съм сгоден. Mora da Добре, je inteligentan, šarmantan, Šarmantan. привлекателен, умен, topao, топъл, да, аз съм топал много. seksualan. Да, много съм топал. сексуален. Много. Добре, A честно. znaš zašto? Znaš Защо? zašto? Знаеш ли Защо? защо? Zato što ja tražim sve od muškarca. Защото аз искам от Значи един мъж мора све всичко. да има, ако Значи нема трябва всичко све, да притежава. Ако не onda mi притежава ne treba всичко, ništa. не ми е изтрябвал тогава. Бе, малко си претенциозна, да ти кажа. Jel? Малко искам всичко. Pa всичко. Ти някакви супермени искаш. Всичко, па и да е така, па и да е никакъв, и па да е топъл, и па да е... И някой може да е малко по-студент просто. Не, топъл ти трябва на тебе и това е. Добре, сериозно, най-важното кое е? Озбийно, най-важно е. Не, остави мъжете, не говоря за мъжете, не шали, говоря да, за... да, Най-важно, шали. добре, което ти излиза на преден план, толкова нещата са ти се случили, ти си избил толкова първи популярен, план, толкова хората колко обичат. се тога Кое, доgodilo? аз търся отговори за себе си. Tražim Кое е за себе отговор. най-важното? Кое е? Najvažnije da je dobar Най-важно. čovjek. Човек да е добър. Да е добър. Čovek. Човек Като да човек. е добър. Čovek, da. Ми мога да... Добре. Чакай сега. Може да е добър, па да не е топъл сега. Какво правим? Кажи сега, добър не е топъл. Ne može. Ako je Той, който е добър, ще е onda топъл. mora da bude topao. Що бе, едно Verujem, iz iskustva to znam. от опит го знам. Най-хубавият подарък, който получи за рождение си, да е вчера? Поклон, кой си добила Или за най-ценният рожден, подарък? Най-вредни. Pa ne znam šta bih mogla da kažem. Mislim, Не знам какво да кажа. to bunde, kuće, kola, Разни кожени пълта, къщи, automobili, автомобили. ne znam, mislim, to je... Да, бе, ти си Не, много... не, не, Ма не то е е- нещо, кой знае какво. Ма да си подарили нещо, ма... Кола, ма коли, па... Не, Кожени to ću палта, kažem, ne. автомобили, къщи, какво ти подарят и на тебе за рождения ти ден? Да Не, кажеш не. нещо сложно, за ти подарили някакви къщи, скър скромна работа. Ne. Не, не. Recimo... А па с тия букети направо се изложих. Super, to mi se А, najviše супер! stoji. Ама рози! Рози! Ружа. Разбираш и рози. Що Не, си я красива волим като роз? Ще си Моля? лепа. Ne, ja baš hoću to da kažem. Nije mi znači bitno šta mi se kupi, bitno Това mi je искам да znak кажа pažnje. точно. Не е To mi je важно divno. какво ми To mi je купуват. божествено, što sam Важно dobila ми е sve. Ма аз тези вниманието не съм ми е ги важно. купувал, те са от Жеста. моята градина. Аз съм ги изрязал. Аз съм ги набрал. И аз съм пълна. Това са мои рози. Аз съм ги мои гледал рози, специално аз съм и да ми дойдеш на отдай. гости, ги откъсна и да ти ги подаря. Да, Виждаш какъв скъп сачето подарък. да дойдеш, Ovo su baš ruže koje ja volim. Това са точно розите, които аз обичам. Благодаря ти. Желая ти успех утре на концерта. Сигурен съм, че ще преживееш страхотни емоции и хората, които ще дойдат на концерта, ще преживеят страхотни емоции. През цялото време ще подкрепям. Аз ще бъда на работа по това време, но при всички положения ще бъда духом заедно с тебе. Един висок, топъл мушкарац. Е, това съм аз. Това беше Алепа Брена!